Сега е време снежно. Ярат се овцете и се козят козите. Някои овчарници са още на газова лампа, блокирани от снега, под ледените високи балкански и средногорски върхове. Овцете са скупчени, като в бежански лагер, без пространство да си легнат. Нещо такова съм гледал в бежански лагер в Блатце, в Македония, там на границата през 1999 година, когато живите единици бяха накупчени един върху друг в продължение на три денонощия, докато не се разчуче е пламнала холера. Там живите единици бяха хора, бягащи от Косово албанци. В случая са овце от български животновъдни ферми на традиционни овцевъди, научили болката, но и радостта на занятието от бащите си, а те от своите, и така назад, назад до робството дори. Когато българските скотовъди, джелепи, мутавчии, абаджии, табаханджии са се прославяли в Цариградско и из цяла Европа и са получавали дори специални привилегии да пасат своите стада по Беломорието и отвъд. От предците си те са научили занаята и са откраднали уменията си, а инатът им е вроден да продължат да не допускат хора извън фамилията в кошарата. Това се случва често. И армия от прекупвачи, които диктуват цената на агнето, на вълната, на млякото, сега ги е завардила високо там, в планинските им овчарници и е доизсмукала тяхното доверие в Европа, в държавата, в общината, в справедливостта при точкуването на проектите. И ако упростим формулата, тези животновъди имат ценни овце, но нямат модерни кошари. Нито пък имат намерение да обновят своите стопанства. Те се смятат за най-реалните животновъди. Има и други. Набрали преднина в неравно разкроеното българско земеделие в предишния програмен период и в целия така наречен преход, който отгледа 9 едри земевладелци с над 1 милион хиляди декара земя, надостроителен и зърнен балон, потроши и заличи около 9 милиона овце и 160 села. Тези новите владеят много от най-добрите пасища. Взели са ги далеч преди заветната дата. Имаш животно, вземаш пръв пасище. Преднината калкулира преднина. Днес те могат да си оборудват ферми, да си изсекат гори с мулчер за още пасища, да си внесат специални породи животни, да си договорят външни пазари, да развият биопроизводство и да калкулират новите приоритети в програмата за развитие на селските райони. Те също кандидатстват за приза на истинските животновъди, които имат, инвестират и ще реинвестират, въпреки или тъкмо, защото са взели пасищата и са оборудвали кошарите преди да са внесли животните. И така, въпросът кой е реалният животновъд, зададен и от едните и от другите, е с повишена трудност до доказване на противното. Ще рече е, докато доживеем поне до 20-та година на 21 век и видим кой остава в крайна сметка, кой взема парите и бяга. Агнетата ли са били фасадни, кошарите ли или и двете? Какви ли неопределения чувам, докато обикалям българските общини? Нимо, фалшиво, сурогатно, субсидийно животновъдство. От другата страна е онова истинското, което минава през сърцето. Сега да добавя ли още едно определение? Да речем на нерадостното очакване. Животновъдство до доказване на противното. Дано не сме лоши пророци. И все пак, има ли някой, който да е преброил колко млади фермери от първия програмен период са пораснали? И къде са най-новите млади?